Истинско животно. О, не мисля, че ще се оправи. Значи Арманд не е говорил за Том, а за своя фикус. Значи Том не е бил наранен. Преструвал се е през цялото време. Тази потла котка сега ще си го получи. О, не. Още ли си зле? Трябва ли ти нещо? Искаш ли паржолата, която Арманд ми даде? Искаш ли я? Ей, сега ще ти я дам! Това е за дето ме накара да те нося по стълбите. Това е заради содата. А това е защото ти си ти! Джери, искаш ли още една, а? Ей, Том, трябва ни още лимонада. Ако животът ти поднесе лимони, вземи си котка, за да ти направи лимонада.